И здравейте, ютубъри! Миналия ми епизод спря просто и така, защото превиших времето 10 минути. Извинете за това. Сега ще довърша. Влизаме. Ето, трябваше да отида да засея това. То в момента ще отида и ще го засея. Така. Така. Пускам водата. И сега ще го засея. Туки, така и после. Не ми стигна. Сега ще щупя тези така наоколо. Ще спра видеото за малко, за да отида до туалетна. И отново съм тук. Малко се забавих. Да, сега ще трябва да изкопая това, което ми беше останало. И звъни ми телефон, извинете, че пак го спирам. И така, този епизод ще бъде кратък, защото ще излизам. Ще трябва да ги събера, но това ще се случи в другият епизод. И дано да ви е харесал клипа. Гледайте, лайквайте и